Здравейте, скъпи приятели, на щастлив живот за всички днес. Както ви обещахме, появяваме се отново с страшна сила. Този път не сме с Николай Наков, но сме с Емануил Косадинов. За съжаление. За съжаление, че Николай Наков не е тук, не че аз съм тук. За съжаление не можем да кажем, защото в крайна сметка какво е живота за нас и каква е причината за да сме щастливи. Всеки ден може да разговаряме, но разбира се, спазваме малко благоприличие и опитваме да отложим във времето тези обяснения. Така, Емо, извинявай, че съм те поканил. Аз благодаря в интерес на истината за поканата, защото и без това вече никой не ме кани толкова много. Наистина всичко изглежда доста професионално, Краси, за което поздравления. Като техника, аз не съм свикнал на такова нещо. Как се казва? Апгрейднал си се от последния път, в който бяхме. Замогнах се, имам възможност, мога да си го позволя. Съжалявам за това, че не успяхме да почистим много добре и не те посрещам в възможно най-добрата среда. Глупости. Чак пък да са глупости. Доста не са глупости, добре. Но както и да аз си знам за мене си. И всъщност... Не бих казал, че има за какво да се притесняваш. Всеки така си мисли. Това са откровени такива неща. Да кажем, че примерно знам дали е нещо чисто или е мръсно. Поне до тази така степен съм възпитали моите родители. Да знам кое е мръсно и кое е чисто. Сме се събрали за да говорим за щастието и за това, което за тебе е щастие. Не, всъщност ние за какво се събрахме? Не знам, но нямам много време. Емо трябва да тръгва. Защото ще гоня автобуса. Емо трябва да тръгва и за съжаление няма да имаме много голяма възможност да запишем дълго предаване, както миналия път, защото... Да се разпускаме в темите. Да препускаме в обяснения и в мисли. Да. Което автоматично изключва дългите теми и за съжаление няма да може да направим анализ на предният разговор. На предния разговор или на някакъв друг разговор, който евентуално сме направили преди това. Но на 2 на 3. На 2 на 3 можем да ви кажем много важни неща и като цяло имаше една тема, която си спомням, че исках да говорим за нея. Като цяло само да попитам, очакваме ли зрители да се включат в този момент? Очакваме, но за съжаление не знам къде е слушалката на телефона и най-вероятно няма да можем да говорим с тях. Но те пък могат да се обадят и те да говорят с нас. Могат. Кабела не е включен в момента. Ето той е изключен, защото вече няма такива букси за телефон, за съжаление и просто не успяхме да намерим. Това е. Има възможност, ако искате, може да се включите по друг начин. Искам да благодаря на Ники за миналия път. Ники, следващия път. Ники, страшен човек. Кога пак ще има така възможност да се съберем, да ни поканиш и да сме отново в пълна формация, както се казва? В пълен формат. Обмислям някъде след месец и половина. Месец и половина в най-добрия случай. В най-лошия случай може би след 2-3 години някъде. Както се казва, както дойде. Ние ще се направим каквото можем от себе си, а пък вече... Ние дали ли сме 100% от себе си? Дали сме. Вече какво ще очакваме да стане? Разбира се, че ще го очакваме. Чак пък 100%. Не знам. Какво ти не си ли дал сега 100% да речем? Как ти да я Хубаво, айде. Но да говорим за нещо друго. Аз мисля, че при положение, че Айнщайн е дал 5% от собствения си мозък, Айнщайн, и не се хвали с това нещо, ние да дадем 100%, според мен си е доста самохвално. Най-малкото, което е. Той професор Айнщайн си е дал от 5% от мозъка, бе?